Здравейте всички, аз съм Готика47 от Voodoo TV и в днешното видео ще направя ревю на този голям монитор, който ми изпратиха от LG, които също така са спонсора на днешното видео. Моделът е LG 34GL750B. Както винаги, нещо много трудно за прочитане, но за по-лесно ще ви кажа, че е 34-инчов ултралайт, леко изкривен монитор, насочен за геймерите, които искат нещо малко повече от своя 1080p монитор. По традиция започваме с анбоксинга и сглобяването, което честно казано отне по-малко от минута. В кутията намираме опътване, захранваш кабел, тази малка част за прекарване на кабели, която също така става и за закачалка на слушалките ви. За сглобяването трябва просто да завиете основата на стойката и да щракнете монитора към нея. Не ви трябват никакви болчета или отверки, които могат да навредят на самия дисплей. Разглобяването става само с натискането на едно копче отзад. Дизайнът му е доста геймърски с черно и червено, като по-голямата му част е направена от микс от черна матова пластмаса с лъскави елементи, които събират супер много пръстови отпечатъци и добре, че са отзад. В задната част имате един дисплей порт 1.4, два HDMI порта, един 3.5 мм жак за слушалки и захранващия порт. Допълнителни USB-та, както и колонки, липсват. Сега и за най-важното, което е дисплеят. Тук имаме IPS матрица с 99% точност от sRGB и резолюция от 2560 на 1080 пиксела. Освен това, може би забелязвате, но големината на този дисплей е цели 34 инча. Големият бонус е, че имаме 144 Hz, което е просто прекрасно, ако харесвате шутър игри като мен. Ако пък компютърът ви е по-слаб и не може да поддържате стабилни 144 кадра, не се притеснявайте, защото тук имате Nvidia G-Sync и освен това имате Radeon FreeSync. Обяснявал съм го много пъти, но накратко FreeSync и G-Sync синхронизират това с колко херца върви вашия монитор, според това с колко кадъра върви вашата игра. И напълно избягвате накъсването на екрана, което съм сигурен, че сте виждали, ако сте играли на по-слаб монитор. Имате 5 милисекунди време за реакция, които може да намалите на 1 милисекунда, ако пуснете Motion Blur Reduction, но тогава няма да може да се възползвате от неща като FreeSync и DIS. Като допълнителна опция имате HDR10 и ако игрите ви го поддържат, ще имате супер як контраст между светлите и тъмните части на вашия екран. Ако пък играете много тъмни игри, може да пуснете стабилизатора на черното и да виждате дори в най-тъмните сенки, което честно казано е малко читинг. Като стана дума за читове, имате и мерник, който може да пуснете и да използвате в игрите, които нямат такъв, за да имате предимство над всички останали. Също така, тук мерниците не са напълно ужасни, както на повечето монитори. Настройките стават чрез стандартния аналог в центъра на дисплея, който може да използвате за промените абсолютно всичко и да създавате собствени профили за любимите си игри или пък такъв, който жали очите ви в тъмното. Добре, мисля, че е време да спра да говоря за всичките екстри и да ви кажа какво мисля за този монитор. За начало искам да кажа, че сглобяването не може да бъде по-просто. Завивате тук, штраквате там, бутате кабелите и вече сте готови. Като дизайн ми харесва заради цветовете си, защото знаете, аз много обичам черно и червено. Стойката не заема много място на бюрото ви. Освен това може лесно да го местите нагоре, надолу и да го въртите. Но за жалост не може да го мърдате наляво и надясно, ще трябва да местите цялата стойка. Освен това, рамките му са много малки, а извивката му почти не се забелязва, когато застанете точно срещу него. Без проблем може да отворите два прозореца на монитора си и на единия да гледате клипчета, докато работите на другия. Ако едитвате снимки или видеа, този монитор ще се справи доста добре, но ако имате по-сериозни проекти, които изискват много голям едитинг, много ефекти и така нататък, ви препоръчвам нещо по-голямо. В игрите той се справи перфектно, като в шутерите и third person шутерите ви имате много голям бонус, защото виждате по-добре какво се случва около вас. Сайта на LG има перфектен пример за какво говоря. Смеската от 144 Hz и 1 милисекунда време на реакция, заедно с IPS панела, ви предоставят просто перфектното гейминг изживяване за тази резолюция. Факта, че имате едновременно FreeSync и G-Sync, значи, че може да ползвате почти всяка видеокарта на пазара, без да имате абсолютно никакъв скрин теринг. Яркостта е само 320 нита, което лично за мен не е голям проблем, защото аз намалям силата на яркостта на повечето си монитори, за да не ослепея, когато ме флашнат в CSGO. Когато сте пред него, той добре изпълва вашата периферия и има много добри ъгли на видимост, а контраста му е 1000:1, което значи, че ако стоите на оптимална далечина, не може да различите пикселите на екрана. Лично аз смятам, че този монитор е за хора с по-слаби конфигурации, които искат да апгрейднат стария си монитор. Ако не може да подкарате игрите си на 4K, харесвате 1080p и искате малко по-голям монитор, който все пак е геймърски, имате 144 Hz, Nvidia G-Sync и всичките други екстри, смятам, че това е добро решение.
Все пак би било глупаво да си купите огромен монитор, който не може да използвате на максимум, защото видеокартата ви е прекалено слаба. Това го знам от личен опит. Ако обмисляте апгрейд на вашия монитор, искате нещо, което е 1080p, ultra-wide, има 144 Hz, G-Sync, FreeSync, HDR, аз ви препоръчвам LG 34 GL750B, към който ще оставя линк в описанието на този клип. За финал ще ви попитам, какво мислите вие за този монитор? Каква резолюция използвате вие и какъв монитор бихте си взели? Стига ли ви този? Прекалено ли е малък? Или пък предпочитате да играете на малко по-малка резолюция, но на по-високи кадри? Оставете коментарите си отдолу, ще ги прочита, ще отговоря на по-интересните от тях и както винаги, бай-бай!